Duel. First place Димитър Белев. Second Йордан Никофоров, variant 5. Third place Иван Иванов Лозана. Fourth place Селина Стендеско, Букурещ. Fifth place Ристе Равро Василев. Sixth place Петър Василев. Men 18, first place Славан Поров, variant 5. Second place Димитър Михайлов, Компас Крос Русе. Third place Апостол Атанасов, Трапезца. Fourth place Яне Хайкинен, Хелзинки. Fifth place Александро Блейдея, Университет Крайова. И sixth place Петрина Франциск, Метрополитен Букурещ. Women 41st place Регула Булгар, Суис. Second place Татяна Станева, Брутус Разград, third place Светанка Василева Темпо, fourth place Галина Живкова Темпо, fifth place Лилия Николова Лозана, sixth place Диана Друмева Мазалат. Мен 41st place Софара. До момента 8 минути по трасето е първият елитен състезател, а това е Даниел Струков. 37 minutes, Вероника Миноя, Университет Крайова. So far, Mariana Жечева, Terry Amble, 16 minutes, 56 seconds. Second place, Амари Верко, Хелзинки. Мъже 45 първо место на момента за Константин Койнов. Неговото време 16 минути 39 секунди, втори Емил Димитров, вариант 5, 17.55. Мен 45. First place so far, Константин Койнов. Сега ще видим неговото време. Хай, Патрича, хай! Иван Димитров 17 минути 27 секунди. Third place so far, Иван Димитров, Brown Team 17 minutes 27 seconds. Само 18 секунди е по-слабо времето на Иван от това на представителя на праховата тим Даниел Стреско. Жени 18 до момента. Добромир Добрев, представител на вариант 5 Търговище. Финал, очакваме финала на Кирил Николов и Иван Сираков. Много Чиче. много силно бягане за състезатели. Кирил Николов, Бекон и Иван Сираков, вариант 5 Търговище. Финал за нашите елитни състезатели Кирил Николов Гизела и Иван Сираков. Аплодисменти! Без съмнение това е шампионски финал за Кирил Николов. Кирил Николов, Бегун Варна. Финал за Кирил Николов. След секунди ще разберем. Сега ще разберем и официалното време на Кирил Николов. Ивайло Петров. И към последна контролна точка се отправя трети от вчерашния старт Николай Димитров, Браун Тим. Стартирал в 13.47. Николай Димитров ще успее ли да се пребори днес за тройка? По всяка вероятност трети ще бъде днес. След малко ще имаме официалните резултати. Финал за Николай Димитров, представител на Браун Тим. Финал Николай Димитров. След малко ще имаме официално неговият резултат. Неофициално световен шампион за младежи по ски ориентиране. Четвърти от Европа. Финал за Тачо. Очакваме Ивайло Петров. Победа за Кирил Николов. Нормално. Време 13 минути и 8 секунди. Тогава се отправят към последна контролна точка. Двамата елитни състезатели Петър Догаров ще успее да се пребори с Николай Димитров по всяка вероятност. Да. Финал битка за трето место Петър Догаров, победителя от Бранко 2011. Финал за Петър Доганов.
Финал за Петър Доганов. Беше 21 9.1 или пето место Петър Доганов, Филип Бехелин, Национална спортна академия София с време 14 минути и 12 секунди. Third place Петър Доганов, Национална спортна академия 13 minutes 12 seconds. Второ место Иван Сараков, вариант Петър Доганов с време 14 минути и 9 секунди. Second place Иван Сараков, Вален Паев, 14 minutes 9 seconds. И първо место Кирил Никола Бегун, Варна с време 13 минути и 8 секунди. First place Кирил Никола Бегун, 14 minutes 8 seconds.